заедно, за да си кажем нещата, свързани с така възникналия проблем с придвижването от спирките на градския транспорт на 204 към магазин Калфанд. Понеже с една голяма част от хората през последните няколко седмици и месец, може би, сме имали различни срещи, разговори, една част от нещата, които сега ще кажа, може би вече са познати. Затова моля предварително да бъда извинен, ако се повтарям. Но ще го повторя, защото виждам, има доста по-голяма част от хора, с които не са се виждали. Декември месец, след като беше заградена пешеходната връзка, която през годините имахме от спирката до хипермаркет Калфанд, тя преминава през частен терен, който терен беше заграден. Появиха се обещания от страна на собственика, че е временно, но в последствие той не премахна оградите, което, разбира се, доведе до недоволство и абсолютно го подкрепям и разбираем, тъй каква е най-крепката връзка между другото две, спирката и съответно хипермаркет Калфанд. И дружба едно, да. И дружба едно. Добре, аз само ще ви помоля, аз ще кажа няколко неща. Тая вечер това, което сме предвидили, е да покажем и плановете, за които говорихме през последните няколко седмици. Малко по-отзад започвам. Изобщо цялата тази територия, дружба едно, дружба две, е била до 82-а година, е била част от ТКЗС. Впоследствие, след като се започва проектирането на Дружба 2, тя излиза от фонда на ТКЗС. Когато започват първите блокове да се населват Дружба 2, реално Дружба 1 и Дружба 2 няма връзка, нито пешеходна, нито транспортна помежду си. Такава връзка хората си правим през полето, това същото място, преминава през тръбителната класификация. 86-та година се появява пасарелката, която и до ден днешен, макар че е променила вида си, я има. След това, с времето, първо тези конкретни терени там, както и на хипермаркета, така и конкретни имот, за който става въпрос, през който ние всички сме преминавали, са възстановени още 96-та година с решение на поземлена комисия Младост, както по това време се е наричало. 1999 година общината стартира един проект, по който се появява пътната връзка, първата между Дружба 1 и Дружба 2. Транспортна плюс пешеходна. 2001 е изградена. 2001 година по същото това време става и първата регулация на терена на този частен собственик, през който ние до сега преминавахме, а сега е затворен. Да, това е главният архитект на района, аз извинявам, че не я представих, архитект Теодора Донкова. Тя между времено показва, докато аз се разговарям, показва самите планове. Това е планът, и всъщност това е конкретен имот, през който минава пътеката. Кой е бил в момент тогава, от която не си? Патриков. По това време, кой е бил Патриков на района на София, господин Софиянски. Естествено. 2005 година се случва регулацията на хипермаркета Калфанд. Това е друг слайд, който сега ще видите. 2009 година е издадено за разрешение за неговото строителство и 2010 година отваря врати. Между времето съседната сграда на Аквахим от 2001 година до 2005 година тя вече се е появила заградена и така нататък. Това е в общи линии чисто исторически как се развиват нещата. Тоест имота от тогава, от 96 година до ден днешен, той не е променял собствеността си и както е възстановен по тогавашния закон на съответните частни собственици, те и до ден днешен, 20 години, вече го казах,
плащат данъци и в един момент, към някакъв момент решава, че някаква негова причина да го затвори. Никога не е вървяла такава тема, защото всъщност това, което е проявявано за обществено ползване, няма нищо нещо по-добро да отворим, не може това за обществено ползване с ползват хората. Както и това нещо се случи, водили сме многократно разговори с собственика. Единственият начин, по който общината да придобие собствеността към този момент, тъй като в неговия план до момента, който за неговия имот, не е предвидена такава пешеходна връзка 2001 година и последствие, единственият начин е той доброволно да се съгласи общината да изкупи неговия терен. Той, макар че сме изпратили писмено такова искане към него, отказа. След това, след този отказ, потърсихме някакъв допълнителен вариант за решение, което да бъде устойчиво във времето. Решение по принцип за допълнителна пешеходна връзка Дружба 1, Дружба 2. Такъв терен има западно от магазин Калфон, който е по един нов план, който е направен, когато се строеше метрото. Тук е момента да кажа, че поради законовите промени и възможности, този план всъщност е, метрото е построено отново на реално на частна територия, но тъй като това е била първа регулация, съгласно закона, общината имала възможността да вземе до 25% от имотите при първа регулация, за да може да се предвиди публична инфраструктура. Тук това нещо е направено и по този начин общината е придобила собствеността на терена, за който говоря, по който може да се изгради една такава допълнителна пешеходна връзка, която няколко пъти вече споменах. Говорим за пешеходна връзка, Дружба 1, Дружба 2, преминаваме отново през Пасарел, където конкретното място. Това решение е устойчиво във времето, тъй като терен е общински. Тоест, тук няма да имаме ситуация, в която по някакъв начин да сме зависими от решението на който да било частна собственост. Изграждането, първо това нещо ще се случи, в момента се прави заснемане на терена, ще се предвиди проектиране на пасарелката, съответно с топофикация трябва да се направи съгласуване, защото трябва да се преминат над тръбите на топофикация и последствие да го изградим, това ще се случи по възможно най-бързия начин, сега след като вече след няколко дни, предполагам, ще има и нормално подходящо условие за това. Това решение във времето казвам, не казвам, че конкретно обвързано с тази ситуация, но е още една допълнителна пешеходна връзка. Във времето това е едно устойчиво решение от една страна заради характера на общинската собственост на имота, върху който ще се случи, от друга страна, защото е на така горе-долу равно разстояние от вече съществуващите транспортни пешеходни връзки през комуникационната връзка от източната страна на хипермаркета и през продължението на Пастухов и Обиколна, което се изгради с изграждането на метрото. Междувременно за конкретната ситуация с имота, частен имот, поисках от главния архитект на София, с изрично мое писмо, да бъде направено допускане за изменение на плана за регулация. Благодаря на главния архитект, че реагира доста бързо и такова допускане имаме от, мисля, че началото на миналата седмица. Какво означава това? Единственият начин, по който общината може да предвиди процедури по отчуждаване, впоследствие придобиване на този имот, за да може да се използва от всички нас, е ако той залегне в един нов план, бъде одобрен по този начин, впоследствие отчужден да стане общински и да може да се ползва от всички. На имота или на част от имота? На част от имота, там където е пешеходната връзка. Говорим за целия имот. За новата пешеходна? Не. За старата? Може би ще повторя отново, за да бъда ясен. Тази част, през която реално ние през годините сме преминавали с неговото доброволно съгласие. Тя не е ли било законена така? Не. Ние винаги реално сме минавали от 96-та година, сме минавали от там, сме минавали през негови частни имоти. Да, обаче,
Аз между другото поканих и, собственика на имота. Все още не е дошъл. Каза, че ще направи всичко възможно да присъства. Надявам се да се присъедини към нас. Какво е предназначението на градата? Госпожо, ще дам възможност на всички да, зададат въпроси, само да, довърши се в контекст. Както каза, това е единствено законен начин общината да придобие този терен и той да, стане публично общинска собственост и да се използва по предназначението, което